Тази сутрин продължава с информация за това колко пари са необходими на едно семейство, за да живее нормално в България. Ето какво показват последните данни на КНСБ. Ще ги видите и от графиките тук. 2325 лева на месец са нужни на 4-членно домакинство, за да покрие основните си разходи. За един човек сумата е около 581 лева. Данните са за последното 3 месече на миналата година и показват поскъпване на живота с 1% спрямо последните 3 месеца. И още, животът в столицата очаквано е по-скъп, но и заплатите са по-високи. На 4-членно семейство тук в София са нужни поне 3000 лева на месец. За един човек се пада около 756 лева. И още за една година темповете на нарастване на средната заплата по области варират от 2% за Видин до 15% за София област. Малко над 15,2% като процента. Всеки трети работещ у нас е в столицата. И още под линията на бедността са 1 милион 955 хиляди души. Това са 27% от семействата у нас. А над издръжката на живот са 2 милиона българи, които са отново 27,8% от домакинствата в България. За какво стигат тези пари? Дали и колко реално семейства получават тези заплати, като чисти доходи, тези, които биха могли да им стигнат, за да си купят необходимите продукти, да изпратят децата си на училище или пък да отидат на екскурзия през лятото, на почивка през лятото. Ще разговаряме сега в студиото заедно с Любен Томев, който е директор на Института за социална и синдикална политика към КНСБ и с Димитър Бранков от Българската стопанска камера. Здравейте на двамата. Здравейте, добро утро. В кои месеци са правени тези проучвания? Това е в края на предходното 3 месече, т.е. към декември месец. Към декември 2017 година винаги изследването е в последния месец на 3 месечето. Какво означава нормален живот за едно 4-членно семейство? Какви са параметрите, които покривате вие и за които следите? Вие много точно ги назовахте. Всъщност това са всички необходими разходи, свързани с изплащането на сметките в жилището. Това са необходимите разходи за храна, които са по норми и съответно транспортни разходи за обучение, за отдих. Всички неща, които са необходими за един пълноценен живот на едно семейство. Включвате ли, имате ли поне графа извънредни разходи, защото винаги се налага такива? Било то ремонт на автомобил или пък някой се разболее? Не, когато се правят такива разчети за домакински бюджет, да, това се включва като такива необходими средства. В случая не става въпрос за такъв домакински бюджет, става въпрос за издръжка на живот, т.е. това, което се харча, не се заделя от него. Това означава, че в тази сума, която изчислявате вие, тези малко над 2000 и 3000 лева за София, за 4-членно семейство. Това са месечни разходи. Месечни разходи. Основата, на която да стъпим. Ако искаш нещо да заделиш 5, 10 или 100 лева, това означава, че трябва да получаваш повече пари. Точно така. Колко от българите, казах го и преди малко в проценти, но колко от българските семейства, от домакинствата, реално попадат в тази графа, за да живеят някакъв нормален живот? Последните данни посочват около 28%, 27,8% разполагат с средства на или над издръжката на живота. Тоест, те са достатъчно добре, за да се издържат, за да издържат своите семейства, да живеят един нормален живот в България. На другия полюс са други 27, които са под линията на бедност. И всъщност тази голяма поляризация, за която говорим, ни дава основание да считаме, че е много тясна средната класа, която се помества между тези две крайности. Която би могла да спестява нещо. Която, разбира се, по някакъв начин... Това са по-малко от 50% от хората. Около 45% са тези, които са по средата, както ги нарекохме, но те също трябва по някакъв начин да се самоограничават, защото са под необходимите средства за издържане. Да, аз предполагам, че когато става въпрос за спестяване, хората не си представят някакви големи суми, но ето и с господин Бранков ще коментираме колко от семействата според вас изобщо от България получават такива доходи, че да могат да нарекат живота си нормален, да са над прага на бедността и да успяват да посрещнат всички необходими разходи за месеци. Ако приемем за прецизни, за представителни и метода, по който се изчислява издръжката на живота от КНСБ, мисля, че числата бяха назовани. Само, че все пак и колегата Томов, вероятно няма и време за много уточнения, но все пак и той, от това, което аз поне прочетох, начина, по който се изчислява, се фокусира само върху един тип домакинство. 4-членно семейство с двама работещи родители. И може би това е
как да кажа, в някаква степен една представителна извадка за домакинство на работещи родители. Но ние ме тук вече, от тук нататък влизаме в спецификата и в конкретиката по-скоро. Какво се случва, ако един не работи? Или ако двамата са пенсионери. А ние имаме огромен брой домакинства само с един член на възрастни хора, които са извън пазара на труда. Дали са, така да се каже, през своя трудов живот, своя принос към обществото. Имаме един огромен контингент, който обяснява много от техните изводи, с които аз не бих влизал сега в спор, нито има време за това и с много от тях аз съм съгласен. Обяснява голямата поляризация, която имаме, която се дефинира и в Евростат, и в нашата статистика. Има голяма поляризация и неравенство, което няма как да отричаме. Но забележете, само още едно изречение. Това, което отличава България от много други държави членки, е този огромен контингент от хора, които са в така неравностойно положение на пазара на труда. Хора, които са без образование, без квалификация, без трудова мотивация, хора, които не стават в 6 часа, не за да отнят интервю при вас, за да отидат на работа. Не стават, защото няма къде да отидат на работа. Нали си говорим обаче за ниски? Не, те няма как да отидат, защото много от тях не искат да отидат на работа. Така се възпитавали. Защо? За да не са в графата работещите бедни? Или не, защото... това са така наречения контингент обезкуражени. Маргинализирани лица, обезкуражени. Те нямат интерес дори да отидат и да се регистрират в бюрата по труда. Т.е. те не се водят активно търсещи работа. За вас този вариант, който предлагате като модел 4-членно семейство, идеалният вариант ли е, например, ако семейството е 5-членно или има 6-членно семейство, отново ли се връщаме на тази статистика за това за един човек да са необходими около 580 лева за хората, които живеят извън столицата и значи, малко над 750 за хора в столицата? Да се отнасят към типа домакинство. Тоест, разходите са направени от гледна точка на типа домакинство. Ако трябва да сметаме за 3-членно за домакинство или да... Добре, къде сте пратили това 4-членно семейство на почивка през лятото? На морето, най-обикновено. Да, на морето, но къде е, в хотел, в квартира? Това са, нали, ние набираме цените на тези, които са в най-низките хотели, примерно, от порядъка на 3 звезди. Порядъка на 3 звезди. Но това също се включва, защото според мен много от хората дори не биха се позволили или не биха включили в сметката хотела. По-скоро само издръжката, храна, най-необходимите вещи, които трябва да се купят, дрехи за децата и до там. Ако мислите, че това е нормалната издръжка, нали тук ми вече може да спорим дали кое е нормално, кое е ненормално. Би трябвало ли да се осигури годишна почивка на това семейство или не трябва да се осигури? Значи тук вече изпадаме в различни ситуации. Всеки може да добавя или да изважда нещо от тази потребителска кошница. Като данните, които виждате, каква е пропастта и увеличава ли се тя между богати и между бедни? 30% е по-скъп животът в столицата, което отново потвърждава правилото, че и София не е България, но и България не е София. Да, поставяте много сериозен проблем. Тази регионализация на жизнения стандарт, който имаме, и на възможностите за работа. Защото в крайна сметка той е функция на възможността да работиш и на способността. Не видяхме една голяма част от работещите са в София. Да, по-голямата част са в София. В смисъл, една значителна част от тях. Да. Сега, отново темата е много голяма, изисква се един по-задълбочен анализ, малко повече време, но това, което смятам за много важно, когато отбелязваме, защото действително тук България е измежду страните с най-висока поляризация в Европейския съюз, тук колегите го отбелязват от КНСБ в това, и тук обясненията са много. Значи ние имаме структурни проблеми, които много често така наблюдатели, експерти пренебрегват, говорят за цикличност, нали, кризата глобалната, европейската и така нататък, че предопределя. Да, със сигурност играят тези фактори. Но ние имаме преди всичко проблем с структурните фактори. Къде сме ние на фона на Румъния? Значи, ние сме на фона и на Румъния, и на другите страни с много ниска степен на заетост. Ако сравняваме с преди 30 години, два пъти е намалял броя на заетите лица почти. Горе-долу. Тоест, ние сме зависими от социалната система, зависими, които зависят от много малък брой заети лица. Отделно имаме голям сив сектор. И още много други фактори, които са част от обяснението на цялата кътия. Каква част от хората действително са в сивия сектор или няма как да бъдат хванати, така че да влязат... Общо взето статистиката е категорична през последните години, около 30% са в сивия сектор. Сколко повече получават те от декларираните си доходи? Това вече е въпроса, много трудно, което
трудно може да бъде уловен, както и доплащанията, които се извършват под масата, така и тези хора, които са изцяло пригласени. Казвате, на опашката сме обаче и след Румъния, означава ли, че сме на последно място отново по доходи? Това означава категорично на последно място по доходи и в най-неблагоприятна позиция от гледна точка на това, което каза и колегата Бранков, поляризацията в доходите. Тоест, бедните са много бедни, богатите са много богати. Това е един от проблемите. Растящи доходи, да, има благоприятна тенденция през последните години, но за тази средна работна заплата, която расте, се крият много, много, много рискове, много неизвестни. Защото не се знае, рисковете, нека чия, да кажем. Чия работна заплата при расте. При последното ни интервю с министър-председателя Бойко Борисов, той каза, че целта е средната заплата да стане 1500 лева. Това обаче до края на мандата. И когато говорим за средна работна заплата, това не е масовата заплата и по никакъв начин не може да се определи като масова. Ами тя точно за това подлъгва, защото тя е сбор от всички средства за работна заплата в България, разделена на броя. И още нещо много важно. Хората през цялото време питат кога ще има увеличение драстично на доходите. Възможно ли е то да се случи в България? Дори работодателите да развържат кисиите, така че да се вдигне потреблението и по този начин. Прилагателното трябва да е малко по-омекотено. Защото... Добре, хайде да не е драстично, да има повишение на доходите. Независимо от желанията ни, като хора, като групи, които представляваме, на те работещите ни, работодателите, в крайна сметка всичко е обвързано с нивото на производителност на труда в тази държава и изобщо в икономиката, на която и да е държава. Може да има, разбира се, отклонени. Тук колегите са опитали да направят някакво сравнение между заплащане и производителност. Тенденциите през последните години са ясни. Много по-ниски темпове расте производителността, отколкото заплащането, което съвсем означава, че пък другите получатели на доходи, като пенсионерите, са компенсирани със същия ръст, както работещите. Много, 2-3 пъти е по-нисък на ръста на пенсии, да, от тези в работните заплати. Вчера си мислех по темата и с интересна статистика също видяхме в BTV новините за това, че нараства също и броят на хората, които са взели бързи кредити, именно заради това, че не могат да покрият доходите си. Не прете винаги тази връзка. Хората, които отиват да взимат бързи кредити на тези лихви, малка част от тях са хора с затруднения. Повече от тях си надвиват на масрафа, грубо казвам. За бързи кредити, а за изтеглени спестявания имаше данни. При вас, да. Аз говоря за друго изследване, което показва това. Какви са обаче данните за това? Колко хора, какво са изтеглили, какво дължат? Това са преди всичко първите години на кризата, когато тегленето на суми надвишават влоговете в банката. И в последните години това се изравнява като тенденция, но категорично се доказва, че фактически 75% от българите нямат разполагане средства в и една голяма част от българите, нещо за което говорим също от седмица, отиват да работят, било то в ферми в Англия, в Холандия или където и да е, за да могат да не изчисляват дали са на прага на тези 2325 лева за четиричлено семейство, да могат спокойно техните близки да харчат пари или поне да живеят нормално в България. А една голяма част от лекарите също заминават. Благодаря ви за този коментар.